Просто до сега си играя, вдигам си левелите. Ето ми акаунта. Майнкрафт е Мют. И срещам ето това. Някаква читърка. Ето това име с 250 000 баунти. Лети някак си и убива. Къде отиде? Буквално ли? Видяхте ли? Ето! Видяхте ли? Вижте, тя си във въздуха и лети. Вижте сега. Видяхте ли? Ето я. Не, чакайте, това не е тя. Тя е та. Тя е та. Как му уби? Тя е по-малко баунти от мене. Майко, вземи баунтито. Вижте как се вдига левелите. Погледнете. Мале. Има 3. Ей тази. Вижте, безкрайни левели. Има и флейм. Изяде флейм. Мале. Ето. Пак лети. Къде отиде? Това име, запомнете го. 41 000 баунти. Къде отиде? Буквално си играе и тя влиза. Това момиче започва да убива тези NPC-та. Като ненормална. Аз тук малко ще поубия боса. Не мога се... Как? 100% читърка. 100%. Майко, ще му уби. И това не е заради бъговете. Това не е заради... Аз нямам бъгове на компа. Тя... Читърка. Аз нямам бъгове на компа. И буквално идва и тук и започва да лети. Даже още е тук. Гледайте. Гледайте как се вдига баунтито. Гледайте. Ей това. Ей това, момиче. Буквално бейкънски скин на момиче. И пече 57. Аз не мога да взема 250 000 тя за една секунда, докато разглеждам от 51 000 стана на 57 000. Как? Здравей, Магма Адмирал. Изгубих си баунчето, супер. Вече на 60... 61... 62... Мале. Ето това е сървъра за сега, на който играя. Защото не знам как. Ето го. Надолу. Някъде е тук отдолу беше. Не е сървър, не знам, тя ще излезе, 67 вече. Мале. 71. Как ги вдига тия левели, бе? Как ги вдига? Не знам. Как? Просто как? И седя тук, просто се развивам на акаунта ми. Не знам. Има и друг читър. Ама как? И ей този също. Абе как летят всички, бе? Как лети?
Майко хора, 2 читър. Даже 3, она също беше читърка. Значи тази е читърка, този е читър и една друга читърка, която лифна. От въздуха! От въздуха го бие! От въздуха! Къде отиде? Ето го! Вече са 3000 баунти. Майко. Искам само да видите. Човек с 3000 баунти удря по-силно, отколкото аз. Гледайте. Просто си седи нагоре и удря надолу. И защо никакви скилове няма. Нищо няма. Просто си седи и удря. Просто погледнете го. Седи си във въздуха, момчето. Отиде пак да отива да взема пари и нечестни килове. И това беше. Вече наистина всичко от мен. Ако видя още читери, ще ви съобщя. А пък за сега аз бях Митко. Това беше малко клипче, което ви показах 2 читера, докато грайндвах на моя акаунт Minecraft 1 Mute. И чао от мен. До нови срещи!